Здравей, приятел! Днес ще се гмурнем дълбоко в една тема, която ще те накара да преосмислиш какво наистина има значение в живота и какво докосва сърцата на жените по начин, който надхвърля материалните неща. Ще разгледаме 6 неща, които жените тайно обичат повече от парите, и ще ги свържем с мъдростта на сетоическата философия. Това не е просто поредното видео за любов или повърхностни желания, ще навлезем в същността на човешките емоции, ще разберем какво ги движи и как сетоицизмът може да ни помогне да изградим по-дълбоки и смислени връзки. Ще анализираме всяко от тези неща не само през призмата на това защо са важни за жените, но и как можеш да ги култивираш в себе си, за да станеш по-добър човек и да живееш по-пълноценно. Това е пътуване към разбирането на истинските ценности, които правят живота богат, не в банковата сметка, а в сърцето и ума. Преди да продължим, искам да те поканя да се абонираш за канала и да оставиш един палец нагоре, ако искаш още такива дълбоки и вдъхновяващи теми, които ще те накарат да видиш света по нов начин. Твоята подкрепа ни помага да продължаваме да създаваме съдържание, което докосва сърцето и ума. Нека започнем с първото нещо, което жените ценят повече от парите – автентичността. Живеем в свят, в който социалните мрежи, обществените очаквания и културните норми често ни карат да носим маски. Всеки се опитва да покаже перфектния си живот, идеални снимки, идеална кариера, идеални връзки. Но сред този шум една искрена душа е като глътка свеж въздух. Сетоицизмът ни учи, че истинската сила идва от това да бъдеш верен на себе си, да живееш според своите ценности, без да се поддаваш на външния натиск. Марк Аврелий, римският император и стоически философ, пише в своите размишления: не губи повече време в спорове за това какъв трябва да бъде един добър човек. Бъди такъв. Това е призив да спреш да се сравняваш с другите, да спреш да се опитваш да впечатляваш с фалшиви истории или материални придобивки и просто да бъдеш себе си. Жените усещат, когато някой е истински, а когато думите му съответстват на действията му, когато не се страхува да покаже своите слабости. Представи си мъж, който не се хвали с лъскави коли или скъпи часовници, а споделя честно своите мечти, страхове и дори неуспехи. Тази уязвимост, съчетана с увереност, е магнетична. Тя създава връзка, която е дълбока и неподправена, защото идва от сърцето. Сетоицизмът ни насърчава да работим върху себе си, да се освободим от нуждата да се харесаме на всички и да се съсредоточим върху това да бъдем най-добрата версия на себе си. Как можеш да станеш по-автентичен? Започни с това да си честен със себе си, какво наистина искаш от живота. Какви са твоите ценности? Когато живееш в съответствие с тях, ти излъчваш увереност, която е много поценна от всякакви материални неща, защото не може да бъде купена. Второто нещо е емоционалната сигурност. Това не е клише от романтични филми, нито става въпрос за грандиозни жестове или обещания за вечна любов. Емоционалната сигурност е способността да създадеш пространство, в което жената се чувства разбрана, приета и защитена на емоционално ниво. Сетоическата философия подчертава важността на самоконтрола и емоционалната стабилност. Сенека, един от най-известните сетоици, казва: ние страдаме повече от въображението си, отколкото от реалността. Това ни напомня, че много от страховете и конфликтите в живота идват от начина, по който реагираме, а не от самите събития. Когато мъжът е емоционално стабилен, когато не избухва при първата трудност, не се затваря в себе си или не се опитва да контролира всичко, той създава усещане за безопасност. Жените ценят мъж, който може да изслуша, без да съди, да предложи подкрепа, без да налага решения, и да остане спокоен, когато животът става бурен. Помисли за това, парите могат да кукят къща, но само истинската връзка може да я превърне в дом. Емоционалната сигурност се гради чрез постоянство, търпение и умението да бъдеш опора, дори когато не всичко е перфектно. Представи си ситуация, в която тя споделя нещо лично, може би страх, съмнение или труден момент. Ако ти я изслушаш внимателно, без да я прекъсваш или да предлагаш незабавни решения, ти и кратко показваш, че нейните чувства имат значение. Сетоицизмът ни учи да приемаме нещата, които не можем да променим, и да се фокусираме върху това, което зависи от нас, нашите реакции, нашето поведение. Когато прилагаш това в отношенията си, ти ставаш човек,
на когото другите могат да разчитат. Това е качество, което надхвърля всякакво материално богатство, защото създава доверие и дълбочина в отношенията. Третото нещо, което жените обичат повече от парите, е уважението към тяхната индивидуалност. Всяка жена е уникална, със своите мечти, страхове, страсти и история. В свят, който често се опитва да постави хората в кутии или да ги накара да следват определени роли, уважението към нейната уникалност е безценно. Стоицизмът ни учи да ценим добродетелите в себе си и в другите, вместо да се фокусираме върху повърхностни неща. Епиктет, един от великите стоически философи, казва: ти имаш власт над ума си, а не над външните събития. Осъзнай това и ще намериш сила. Това ни напомня, че всеки човек има свой собствен път и своя собствена сила. Жените искат да бъдат видени като личности, а не като обект на желание, трофей или някой, който трябва да бъде спасен. Когато уважаваш нейните избори, дори когато не ги разбираш напълно, когато подкрепяш нейните цели и приемаш нейните несъвършенства, ти и кратко показваш, че я цениш заради това, което е. Това е много помощно от всякакви материални подаръци, защото я кара да се чувства значима и свободна да бъде себе си. Представи си жена, която има необичайна страст, може би обича да рисува абстрактни картини, да пътува сама до непознати места или да учи сложна наука. Ако ти я подкрепяш, без да се опитваш да я промениш, за да пасне на твоите очаквания, ти и кратко даваш нещо, което парите не могат да купят, свободата да бъде автентична. Стоицизмът ни учи да се съсредоточим върху добродетелите справедливост, мъдрост, смелост и умереност, и когато прилагаш тези принципи в отношенията си, ти създаваш връзка, която е дълбока и трайна. Как можеш да покажеш това уважение? Задавай въпроси за нейните интереси, слушай с любопитство и я насърчавай да следва своя път, дори ако той е различен от твоя. Това показва, че я цениш като личност, а не като продължение на твоите собствени желания. Четвъртото нещо е чувството за цел. Жените често са привлечени от мъже, които имат ясна посока в живота, нещо, което ги движи отвъд ежедневните грижи. Това не означава, че трябва да си милионер или да имаш грандиозни планове за световно господство. Стоицизмът ни учи, че целта може да бъде намерена дори в най-простите неща, стига да ги правиш с намерение и смисъл. Марк Аврелий пише: всичко, което правиш, трябва да има цел. Това може да е желанието да бъдеш добър родител, да помагаш на общността си, да следваш страстта си или да работиш за нещо, което те кара да се чувстваш жив. Мъж, който има цел, излъчва енергия, която е заразителна. Тази цел не се измерва в пари, а в страстта и отдадеността, които влагаш в това, което правиш. Жените усещат тази вътрешна искра и тя ги привлича, защото показва, че си човек, който не просто се носи по течението, а съзнателно избира пътя си. Помисли за някой, който работи усилено, за да постигне мечтите си, а може би учи ново умение, помага на другите или се стреми да остави следа в света. Тази решителност е много по-привлекателна от ласкавия начин на живот, защото говори за характер и дълбочина. Стоицизмът ни насърчава да живеем с намерение, да се питаме всеки ден: какво правя днес, за да бъда по-добър? Тази философия може да те направи не само по-привлекателен, но и по-удовлетворен от собствения ти живот. Как можеш да намериш своята цел? Започни с това да се запиташ какво те кара да се чувстваш жив. Може би е нещо малко да научиш нов език, да помогнеш на приятел или да създадеш нещо с ръцете си. Когато следваш тази искра, ти не само привличаш другите, но и намираш смисъл в собствения си живот. Петото нещо е умението да присъстваш истински. В днешния свят сме постоянно разсеяни, а телефоните ни бипкат, имейлите се трупат, социалните мрежи ни заливат с информация. Но да бъдеш напълно присъстващ, когато си с някого, е рядък и ценен дар. Стоицизмът ни учи, че настоящият момент е единственото, което наистина притежаваме. Сенека казва: животът е дълъг, ако знаеш как да го използваш. Когато отделиш време да изслушаш жената до теб, да споделиш мълчание или просто да се насладиш на момента, без да мислиш за следващото нещо, ти и кратко показваш, че тя е важна. Това не е просто да си физически там, става въпрос за това да си емоционално и ментално ангажиран. Представи си разходка в парка, където не проверяваш телефона си,
Не мислиш за работата или за утрешния ден, а просто си там, с нея, в момента. Тези моменти са онези, които остават в сърцето и кратко, защото показват, че я цениш истински. Сетоицизмът ни насърчава да се освободим от разсейванията и да се фокусираме върху това, което е пред нас. Когато прилагаш това в отношенията си, ти създаваш връзка, която е подълбока от всякакви материални жестове. Парите могат да купят скъпа вечеря, но само истинското присъствие може да направи този момент незабравим. Как можеш да бъдеш по-присъстващ? Опитай се да оставиш телефона си на страна по време на разговор или да се фокусираш върху дъха си за няколко минути преди важен разговор. Тези малки навици могат да ти помогнат да бъдеш повнимателен и да цениш момента. И накрая, шестото нещо е способността да вдъхновяваш. Жените обичат мъже, които ги мотивират да бъдат по-добри, да следват мечтите си и да излизат от зоната си на комфорт. Това не означава да ги насучваш или да им казваш какво да правят, а да бъдеш пример за смелост и решителност. Сетоицизмът ни учи, че истинската мъдрост е да помагаш на другите да намеят своя път, без да ги контролираш. Епиктет казва: не търси нещата да се случват, както ти искаш, а ги приемай, както идват. Мъж, който вдъхновява, не се опитва да промени жената до себе си, а я подкрепя да разгърне своя потенциал. Той е като фар, не я принуждава да върви в определена посока, но осветява пътя и кратко, за да може тя сама да избере. Представи си жена, която се колебае дали да започне нов проект или да последва мечта, която я плаши. Ако ти я насърчиш с искреност, ако и кратко покажеш, че вярваш в нея, без да я притискаш, ти и кратко даваш нещо безценно, увереността да бъде себе си. Това е дар, който надхвърля всякакви материални неща, защото я кара да се чувства жива, способна и вдъхновена да поеме контрол над собствения си живот. Сетоицизмът ни учи да бъдем светлина за другите, като първо намерим светлината в себе си. Когато живееш според тези принципи, ти не само вдъхновяваш жената до теб, но и ставаш човек, който оставя следа в света. Как можеш да бъдеш вдъхновяващ? Бъди пример, работи върху себе си, следвай своите цели и показвай смелост пред предизвикателствата. Твоята страст и отдаденост ще мотивират другите да правят същото. Нека обобщим: автентичност, емоционална сигурност, уважение към индивидуалността, чувство за цел, истинско присъствие и способността да вдъхновяваш. Тези 6 неща са това, което жените ценят повече от парите. Сетоическата философия ни показва, че тези качества не идват случайно, те изискват работа над себе си, дисциплина и осъзнатост. Парите могат да купят временен комфорт, но само тези качества могат да създадат връзки, които издържат изпитанието на времето. Всеки от нас може да работи върху тези неща, защото сетоицизмът не е само за философите от древността, той е за всеки, който иска да живее пълноценен и смислен живот. Как можеш да приложиш тези принципи в собствения си живот? Започни с малки стъпки. За автентичността, отдели време да разбереш какво наистина цениш и се опитай да живееш според тези ценности, дори когато е трудно. За емоционалната сигурност, упражнявай търпение и слушай активно, когато някой споделя с теб. За уважението към индивидуалността, покажи любопитство към хората около теб, задавай въпроси за техните мечти и интереси. За чувството за цел, попитай се какво те кара да се чувстваш жив и направи нещо, дори малко, за да го следваш. За истинското присъствие, остави телефона си на страна по време на разговор и се фокусирай изцяло върху момента. И за вдъхновението, бъди пример за другите, като живееш с честност и смелост. Сетоицизмът ни учи, че не е нужно да бъдеш перфектен, важното е да се стремиш да бъдеш по-добър всеки ден. Надявам се това видео да те е накарало да се замислиш как можеш да приложиш сетоическата мъдрост в собствения си живот, за да изградиш по-дълбоки и смислени връзки. Ако ти хареса, не забравяй да споделиш мислите си в коментарите и да ни кажеш какво още искаш да обсъдим. До следващия път, живей смислено и бъди верен на себе си.